стана маняци. Пак съм аз, вашият любим ютубър, Кралски. Най-добрият, най-талантливият и най-секси ютубър. Нима си мислите, че може да съборите такава харизматична личност като мен, само с тъпите си коментарчета. Ако сте си го помислили, съжалявам, че ще ви го кажа, но вие сте просто едни безмозъчни олигофренчета. Днес ще ви чета тъпите хейтърски коментарчета, за да се потикая на подобието на мозък в главата. Коментарите, които ще чета днес, са под видеото ми за Димов Метов. Между другото се справи перфектно, едно стана най-лайканото видео в канала ми. Страшно много ви благодаря, приятелчета. Така че предполагам, че ще се сетите на какво интелектуално ниво ще бъдат коментарите, които ще прочитат днес. Нека не губим време, а да започваме! Ей! Халкаста кръна брада! Ето, както ви казах, това е нашият първи екземпляр. И смятам, че можем да приравним IQ-то му горе-долу с една плюнка на тротуара. Аз не мога да разбера какво всички фейтвате. Като не ви харесва, не го слушайте и не му обръщайте внимание. А ти какво ме фейтваш мен, но е като не ти харесва клипа ми, просто не ми обръщай внимание и просто не ми пиши коментари. Но останал е, май те разбих с твоята собствена логика. Аз съм отлъбен. Брато, тебе кой те знае, че си жив? Правиш ми се неинтересен в някаква малка стаичка и трупаш гледания на гърба на Димов. Аз не харесвам Димов, но той е истински. Плюс това, ако те хване, може и да не оживееш. Ти си, брат, един нещастник, който се крие зад нищожните ти клипчета и общо взето далека вече. Ама те, педофилите са истински. Не се поддават на моралния натиск на обществото и въпреки всичко преследват хората, които истински обичат. Това значи ли, че и тях не трябва да ги критикуваме? Канал на любов за тебе е смешен! Всъщност първоначално си мислех, че този индивидуат ме хейти и ме пожелава просто някой да ми помпи халката отзад. Но пък после се замислих, че може би просто изпраща любов за канала ми, защото клипчето ми много го е изкефило. Благодаря ти, братле, надявам се клиповете да ти харесват. Ако искаш, можеш да ме подкрепиш, като станеш член на канала. Разбира се, просто предлагам, но пък може просто и да лайкнеш и да сабскрайбнеш, нали, предлагам сам. Ти кой беше? Виж, братле, не се смятам за някой известен, не се смятам за някой популярен, който всички трябва да го знаят. И напълно разбирам, че е възможно да не знаеш кой съм. Ама това не ти е първият път, в който ми го пишеш този коментар. Щом толкова много пъти все забравяш аз кой съм, предполагам, че нещо не е наред. Кажи ми, има ли ти нещо, кажи ми да знам как да се отнасям с теб. Все пак това са неща, които ти не можеш да контролираш, не искам да те обидя по някакъв начин. Кажи ми дали просто имаш Алцхаймер или пък си просто един обикновен рекат. Че си една шматка е мой, ай лапай, че капей тихо. Слушай, Иво Антонов Ланаби, ще внимаваш как ми говориш, синко. Точно така, това трябваше да се остане тайна, но реших най-накрая да ти кажа. Ти си ми син, аз се направих, си излезнал от топките. И сега за наказание ти спирам под прикритие за една седмица и една седмица няма да можеш да гледаш любимия си Иво Антонов и ще трябва да живееш с тъпата си истинска самоличност, която си всъщност. Малък дриш от къв. Ако Димов може ти бие два шамара и да ти щупи от бой, значи нямаш право на мнение, женчо. Изглежда, че господин Сянко още е забил в аферата на неандерталците, когато хората са оправили всичките си проблеми с бой, понеже все още не са имали интелекта, за да разговарят едни с други. Ама няма проблем, братле, разбирам те. То е трудно да си използваш мозъка и да говориш някакви сложни думи, когато той е с размера на заешка барабонка. По-лесно е да бъдеш пещерняк и да размахваш ръце, като разбираш. Абе, нямаш ли си пишка да си играеш? Да, имам такава спокойно, но проблема е, че не мога да си играя с нея, защото майка ти е резервирала перманентно. Сега за майка, а? Браво, Мартина, днеска си особено оригинален с бъзиците. Браво, браво. Ти пък колко ме товариш. Пучо, иска ми се да те видя и да те зачеша. Благодаря ти, приятеля, но все пак аз съм висок 2 метра, ръцете ми са дълги, стигат от едната стена до другата, мога да се почеша където си искам. Спокойно, но все пак много ти благодаря за предложението. Но все пак, ако много настояваш, с удоволствие бих ти дал да ме почешеш топките. Па я се забил, излез от матрицата. Нима фен на Димов току-що ми каза да излезе от матрицата. Нима един от тези, които нон-стоп повтарят думата шматка като папагали и си свърлят парите за балони, наркотици, цигари, алкохол, ми каза да излезе от матрицата. Всеки един от вас, фенове на Димов, е най-точният пример за човек в матрицата със ставащо постоянно хвърляне на пари, за да си тровите здравето самички. Той е клип явно е направен от завет. Ама кой завет, стария или новия? Ти просто си шматка и хейт фъш! Мазна! Как го правите това, бе? Майка му стана забрама гърлото от това, къде. Ей! Лапенцата! Отивай да си пишеш домашната! Отивай да си пишеш домашната, утре госпожата ви ще ги събира да гледа дали сте се научили таблицата за умножение у вас.
Не идвай тука да ми пишеш мазна! Отивай! Чувай, че казах! До човека написал този коментар, нормален ли се? Ой, мислиш, че ще се занимава да чете 100 реда коментар на някакъв рандом човек под някакъв рандом клип, който е на някакъв друг рандом човек. Нали, освен мен, но аз ще го правя просто цел да ти се подигравам. Хората искаха демокрация и я получиха. Това се случва навсякъде по крайните квартали. Колкото до този индивид, Димов, преди няколко дни попаднах на негово клипче. Гледах го точно 10 секунди, малко по-малко от този клип. Той е човек с две думи в речника, който се мисли за голяма работа. Всъщност е ми шок. Ти, както 90% от така наречените инфлуенсъри, без два дена работни зад гърба се знаеш много пред монитора, също ми шок. До всички гледащи, ако не работите работа, която е още от времето на социализма в България, то значи вие не работите нищо. Направо усещам... Направо мога да усетя солта през екрана. Хората, които живеят по тия стереотип, са ми любими, защото просто само през този коментар можеш да усетиш злобата и омразата, която ги обзела към собствените им живот и работа, защото са се оставили да бъдат роби на работа, която не понасят и да работят с хора, които също ненавиждат. Сега нали да не си помислите, че съм лут и имам някакъв бив с хората, които работят нормални работи, то ще има умно от моя страна да имам нещо против тях. Но това не означава, че всеки е задължен да работи нещо такова. Четът се развива постоянно, изкачат постоянно нови начини да се изкарват пари. И ако ги отричате и ги намразвате, то просто вие живеете в миналото, което никога не е плюс. Ели, просто това е моя съвет. Не се занимавайте да правите неща, които не харесвате, просто защото обществото ви го налага. А за теб, приятелю, разбирам те. Разбирам мъката, ти виждаме в очите. Знам, да, вече бай точно го няма. И хората вече не са задължени да бъдат общи работници. Всеки може да поеме по своя път и да изкарва пари по различни начини, в зависимост от неговата финансова грамотност. Но все още ти тъиш тази комплексарщина в себе си, че всеки е задължен да бъде просто един роб на работа, която не харесва. Но спокойно, имам едно решение за теб. Прекрати си живота. Това е най-доброто, което можеш да направиш. Кралски, само твоя глас се чува. Ебате, спри да говориш, остани ли да гледаме, ко се обаждаш през 5 минути. Хората, ако има да кажат нещо, го коментират в началото. Ти се обаждаш по средата на разговора. Мълчи там, ние виждаме ко става. Благодаря ти. Абе ти... Знаеш ли какво е реакция на видеоклип или си бавно развиваш? Брат, колкото и да го хейтиш, ти сам го каза. С уменията ти изкарваш по-малко от Димов. Та, какво те прави? Точно така. Не ставаш за нищо. Точно така. Затова дали един човек е стойност и не става за нещо, се определя само по това колко пари изкарва. Защото за този човек в случая аз, който критикувам Димов заради това, че промотира наркотици, балони и всякакви други неморални начини за живеене на живот пред малолетни, за този човек аз съм лошен. Докато Димов, който ги прави тези неща, но изкарва пари за разлика от мен, той е много по-стойностен човек. Лапето успява, а някакви млади чичаци му завиждат и го хейтват. Чакай, аз съм младия чичакове. Как съм млад чичакове? Чакай малко, аз съм на 21. Още съм млад, в разцвета на годините си съм. Мамичката му, ако имаш някакъв коментар, който ме засегна, то беше той. Приключвам с този клип до тук, няма да се занимавам повече с вашите глупости, ясно ли бе? Еми, не знам какво да ви кажа, освен че... Шматките хейтват, ма изостават. Масна. Така че не ме хейтете повече по хуци, ей това е за вас, ей това е за вас!